Поздравителен адрес от заместник кмета на община Долна Митрополия, господин Митко Мотов. Ще бъде поздравен набор 1986, първа смяна. Поздравяйте. Уважаеми господин бригаден генерал, уважаеми офицери и сержанти, уважаеми ветерани, родители и гости, скъпи войници от първа смяна на набор 1986 година. Позволете ми от името на административното ръководство на община Долна Митрополия и лично от свое име най-сърдечно да ви поздравя с един от най-важните минове в живота ви, полагането на военна клетва за вярност към родината. Заклевайки си през знамето, вие се приобщавате към един свещен обет, който поколения българи са давали пред ултара на отечеството ми. Един обет, който и днес вълнува вашите близки и бащи. Един такъв вълнуваш за всеки млад български момент, ние се връщаме назад към спомена за подвига, славата и величието на българския войн. Защото ако България днес съществува на световната политическа карта, то е преди всичко заради саможертвата на поколения българи, които са се борили, а мнозина от тях отдали живота си за националната независимост. От времето на Аспарух, през подвизите на хайдути и четници, през героичната шипченска епопея, през Сливница, Одрин, Трава, се носи славата на българските войни, които винаги са били символ на воля и мъжество, на преданост и любов към родината. Скъпи наши момчета, най-искрено ви пожелавам много здраве, воля и вярност към бойните традиции, много благополучие и лично щастие. Пазете българската светиня неопетнена. Бъдете достойни приемници и продължители на нашите предци, за да пребъде България. На добър час, кмет на община Долна Митрополия, Александър Печеняков. Поздрав от името на майките се поднесе госпожа Ваня Лазарова. Господин бригаден генерал, господа офицери, уважаеми гости, скъпи наши синове, в живота на всяка майка има много спомени, свързани с нейните деца. Незабравимите моменти стоплят майчиното сърце. Те са великото таинство, началото на човешкия живот, войното детство, трудното юношество, дългоочакваното съзряване. Днес е денят, който вие, нашите деца, ставате мъже. Полагате клетва за вярност към родината, към българската армия, към българския народ. Голямо е вашето вълнение, но още по-огромно е вълнението на нас, вашите родители, защото разбираме, че вече не ни принадлежите. Ставате войни на България. Ние се гордеем, че ставате част от българската армия, чиято традиция повелява да бъдете още по-отговорни, по-смели и да носите сърца на победители. Господа офицери, знаем, че поверяваме живота на нашите синове в сигурни ръце. Вярваме, че вие ще доизградите в тях честта и достоинството, силата и смелостта, любовта към отечеството и уважение към общочовешките.